Наглед си тясна ти, а най-широкия простор през тебе се открива. От тук започва пътят, който мамещо блести, по който най-далече се отива. Отдавна почнал е урока, класът унесено мълчи и предано любов дълбока гори в нашите очи. И бликат думите любими през тих учебен час, разкриват колко радост има в живота, който е пред нас. За приятелството трябва да се борим всеки ден. То е свято като хляба, от съдбата подарен. Колко хубаво е само да усещаш и така, до сърцето друго рамо и протегната ръка. Казват, братството е свято само в този свят голям. Ала нямаш ли приятел ти сред хората си сам? Затова помни, когато без усмивки и лъжи предадете свой приятел, много повече боли. Приятелство обичано, приятелство, на тебе всичко се дължи, зато и те пазим вечно от предателство и от обиди и лъжи. Когато си беден, когато си слаб, когато трепериш за къщето хляб, когато от всякъде кой както свари, препъвате с крак и ти удря шамари. Не дей се отчаива, не дей се навежда, не си позволявай да губиш надежда, защото макар да е жилаво злото, в човека все пак побеждава доброто. Какво е охолство? Какво са пари? Пред светлото лъче да бъдем добри. Когато сърцето ти гняв се надига, кажи си, кротко думата стига. И вярвай, че пак ще спечелиш в боя с усмивката твоя. Защото, макар да е жилаво злото, в човекът все пак поръждава доброто.
Ай,